Круизна агенция Conti Trans M представя Norwegian Free at Sea. Това е чудесна възможност да направите пътуването си all inclusive. Как може да стане това? Нека поговорим за цените за круиз. В базовата цена на круиза винаги са включени следните основни елементи. Настаняване в избрания вид каюта за двама пасажери. Хранене, пълен пансион, закуска, обяд, вечеря и всичко между тях. Почти 24 часа в денонощието на корабите на NCL има места, на които да похапвате. Разнообразни дневни и вечерни развлечения на кораба. Филтърно кафе, чай и наливна питейна вода. Екстрите обаче се заплащат допълнително. Брегови екскурзии, алкохолни и безалкохолни напитки, ползване на интернет, бакшиши за обслужващия персонал и всичко друго, за което се сещате или не се сещате, че може да ви потрябва или може да поискате да опитате. За да бъде пътуването ви по-приятно и удобно, може да добавите към цената на круиза тъй наречения Free at Sea пакет. Това е пакет от 4 екстри за ползване на кораба, който купувате при доста изгодни цени. Богата селекция от алкохолни и безалкохолни напитки. Интернет пакет, вечеря в ресторант със специализирана кухня и отстъпки от цените на бреговите екскурзии. Това са екстрите, включени в Free at Sea пакета, които ще направят вашия круиз още по-приятен. Към резервацията си за круиз с Free at Sea пакет може да добавите самолетни билети от София или от главни европейски летища като Истанбул, Франкфурт, Мюнхен, Лондон, Париж или Мадрид. Може да добавите също хотелско настаняване и трансфери в началното и крайното пристанище, така че да получите пълния Fly and Cruise пакет. Ако търсите круиз за пътуване с вашето семейство или с приятели, препоръчваме да се насочите към круизите на NCL. Необходимо е само да прецените дали искате по-скоро ваканционен или по-скоро екскурзионен тип круиз, а за останалото ще помислим ние. Вашият фристайл круиз с Norwegian Cruise Line започва от тук. Посетете уебсайта за круизи www.contitrans-m.com и се убедете за консултация и резервации на телефон 08 7 9 5 2 1 006 или ни пишете на email info@contitrans-m.com.